Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Minecraft Build Battle. И ако се чудите защо толкова скоро качвам Build Battle, защото готвя нещо интересно, което готвя доста време. Така че скоро ще разберете за какво става дума. Те са няколко нови поредици, които се надявам да ви харесат и така да видим какво ще правим днес. Торта! Искам торта! Моля ви, искам торта! О, да, ще правим торта! Така. Измислих я вече. Само дано се падне торта. Добре, торта е. Първо ще взема... Може ли да се постави това? Добре, може. Ще направя като тази, само че... Кафяво ми трябва, окей. Само че ще направя интересна торта, която се надявам да ми спечели играта. Така. Често казвам... Ето така. Ще гирам да я направя закръглена уш. Уш скръглена. Чакай сега. Ето така. Тук са 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2 на тук. 2 на тук. 4, 5. 2 на тук. 2 на тук. Леле, мале. Чай са. Uh-oh. Да. Така. Тъй, тъй. Окей, направихме като хората. Сега да втикнем мъничко. Естествено ще добавя такова. Ще добавя нещо, няма как да остава така. Ще бъде много сух иначе. Някакъв крем трябва да и добавя. Но това отгоре, което ще направя, е важното. Сега почваме с бяло. Бързо, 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 че нямам време. Бързо, че нямам никакво време. Така, да запълваме с бяло. Да речеме, така ще оставим. Колко време имам? 3 минути. О, времето ми изтича, искам да направя най-яката торта, моля ти се. Само ми дай време. Игра. Не ме мрази. Плиз. Не ме мрази ми, дай времето. Това отгоре трябва да направя. Ето така. Само не знам свещичките от какво да ги направя. Пред те обикновено са бяло с червено или нещо по този род. Добре. Ще ги направя с моите червени. Имам горе-долу половината време. Вече по-малко от половината. А моята торта е горе-долу завършена. Ето така. Сега да намерим центърът. Ето това тук трябва да бъде центъра. Бързо. Опа. Custom color red. Ето така. Добре. Опа. Чекайте сега. И сериозно ли бе? Мале. Чакайте, че ще се видя взор сега. Сега ще се видя взор. Мисля, че вече някой схванаха какво ще направя. Ай, аз колко съм зле! Чакайте бе, то трябваше да е така. Добре. Една минута остава. Сега трябва да добавя такова. Такива парченца. Че да стане по-сладка тортата. Хм.
Сами трябва. Flint and Steel. Опа. Ще успя ли да ги запаля? Всъщност. Така. Торта 69. Само че не знам колко ще се разчете. Но мисля, че стана добра торта. И аз забравих да махна малката тортичка, бе. Ей, да му се не види. Окей. Да, окей, затова това е малка тортичка. Тук имаме... Добре. Фиш. По-скоро нищо. Чакайте. Добре. Тия горе да остават. Това по-скоро ми прилича на това торта, колкото човек. И човек без очи и такова, поне да се беше постарал малко повече. Хе-хе-хе-хе! Лайк for that, please! Айде! Яка е тортичката, няма как да откажете. И сега... естествено, няма спечеля. А, отхапано парче тортичка... Не ми харесва цвета и затова ще дам окей, защото така торта не съм виждал. Брат! Ти гроб ли си направил, бе? Не, затова няма как да гласувам. Просто няма как. Pixel art тортичка. Добре, тая ме радва, ще дам good за нея. Само че тук не си успял да направиш едната свещичка. И речаме кеф идеята ти. Legendary. Ужас. I hate that piece. Да, хао, да. И това и аз го забелязвам. The Ruin the Game. Прав си, брат. Това е унищожително. Много тортички. Не мисля, че това си заслужава първото място. При това, че е направил такива отгоре. То може и аз да го направя. О, тук има монстър, какво пише? SpongeBob, чай мърди се. It's life, this is a cake, vote legendary or I... Да, не ще си там, не знам. Не го прочитах, то ми пречеше. Затова няма да гласувам. Затова пък още по-малко ще гласувам. Вау. Защо не мога да направя една тортичка тези хора, бе? Интересно. Ще дам просто пуп за това. Не знам каква е тази торта, аз няма разбирам поне. После имаме Pixel Art торта. Окей, за нея ще дам good. Ми дава 50 coins. Оу е, аз затова имам толкова милиони. Сега ще ви покажа като свърши играта. Never hurt. Аз съм пето място! Ли нига? What the fuck? Защо бе, брат? Защо пето място? Толкова си ми беше грозна 69-ката, бе. Тука ще се караме. Добре, аз имам 168 000 coins. В смисъл, аз съм тежък милионер тука. Няма какво да се лъжим, но не знам, искам вие долу в коментарите да ми напишете наистина ли тортата ми беше за пето място. Толкова ли беше тъпа идеята ми? Не знам. Но все тая. Поне моите свещички бяха запалени и не бяха запалени, така че все едно съм запалил свещички на гробищата. Все тая. Надявам се какъв път да ви е харесало, ако така мога да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че ляхте. Па-бай!